един човек иска парина да върши работа. Ето, Тим, например, може да иска парина, винаги ще свърши работа. Ако не свърши работа, връща парите и това. Такъв случай още има ли случай? Добре, не се върши работа. Тогава си изби сега, може да кажеш компромис е вариант. Когато да свърши работа, си извинява човек. Или си признава, че не е свършил работа. Какво би предпочел? Компромис е вариант. Човек е съвестен. Помете, които адвокати, да беше родители, да се работи. Малко отговорност трябва да има, защото грешни хора няма. Сега аз към радио тук има един грях, разбираш, че викам така и така направих се, ама... Напротив, човек, това стана така, защото беше субективни неща, за да се... Не, аз това за втория договор си признах, че не го знаех, разбираш, нали си продажника на дялове. И обаче после го направих, правих си грешката, ама имаше тогава моменти на притеснение, къси срокове и така да... Всичко беше малко притеснено на времето, Ти си признай всичко. Чайно здраве! Не мисля, че го кажа да влиза в ефир. Вика, да има за предпечаване. Нищо какво? Нищо? Нищо. Добре, бъди оператор днес. Евчо, знаеш колко хубаво излизаш на камера? Бе, сега ме пуши и доста ти ми стърчат. Аз знах какво да снимем, да покажа. И някой път като забрал... Като сон. Като сон.